Общата площ на Тибет е 2 милиона и 500 хиляди квадратни километра. Областта граничи с Индия и Непал на юг, с Бирма на югоизток и с Китай на изток, север и запад. Тибет е географска област в Централна Азия. В различни периоди от историята Тибет е била независима държава, част от Монголската империя или васална област на Китай. Към първата половина на 8 век в Тибет възниква държава. Разпространява се будизмът. През по-голямата част от средновековието страната е под културното и политическо влияние на Китай. През 1911 година последните китайски войски напускат Тибет и той става независима държава. Столица и най-голям град на Тибет е град Лхаса. Тибет е разположена в една от най-високите планински вериги Хималаите. Не случайно е наричан покрива на света. Тук се намира един от най-високите върхове – Еверест. Средната надморска височина в Тибет е 4000 метра. Климатът в Тибет е изключително суров. Средните температури през юли са 14 градуса по Целзий, а през януари минус 4 градуса по Целзий. Средното количество на валежите силно се различава в различните части на Тибет. От територията на Тибет извират много и големи реки. Това са Брахмапутра, Янцзы, Инд и Меконг. Населението на Тибет наброява около 6 милиона тибетци и 7 милиона китайци. Езикът е тибетски, принадлежащ към тибетско-бирманската езикова група. Тибетците се занимават основно с животновъдство и селско стопанство. Етническите тибетци изповядват тибетски будизъм и религия на Бьом. Будизмът е религиозно-философско учение за духовното пробуждане. Той възниква в Индия в разцвета на брахманската религия и джайнизма. Тибетският език се отнася към групата на тибето-бирманските езици. В момента на влизането на Тибет в състава на Китай, официален език става китайски. Обучението в началните курсове се извършва на тибетски и с преминаване към горните класове преминава на китайски. В Тибет съществува най-голямата формация пирамиди в света. Те са свързани по строго математическа закономерност с египетските и мексиканските пирамиди, а също така с остров Пасха, монумента Стоунхендж и Северния полюс. Целият пирамиден комплекс е много древен. На фона му се открояват каменни конструкции, имащи вдлъбнати или плоски повърхности, които учените наричат огледала. Древните тибетски легенди разказват, че в далечни времена, още преди потопа, когато Северния полюс е бил другаде, на Земята са се появили синовете на боговете, които с помощта на силите на 5 елемента построили град, който оказа огромно въздействие на земния живот. В източните религии са намерени сведения, че преди потопа Северния полюс се е намирал в района на Тибет, а също така и че Северния полюс се е смятал за мястото, където са живели синовете на боговете. Предполага се, че градът на боговете се намира в подножието на свещената планина Кайлас, в чието недра, според легендите, в дълбоки недостъпни пещери се намира Шамбала, духовен свят, където се пази генофонда на човечество. Тибетски духовни водачи, наричани лами, разказват, че пещерите се пазят от особен вид енергия. Описани са множество случаи на изследователи, които са намерили смъртта си в подножието на тази планина.